То да не вземе ги събере сега надолу. А ония с KFX няма спирачки. Кой? То новия дете. Той си му няма. Симо поне една има. Това е по-наприятно, по-оригинално. Те само едната гума му блокира, колко го завърти. И на мен, кучето ми повръща, всеки си има проблеми. Ма аз съм преди спирачки в момента. И на мене ми ще знае. На мен пък повръща кучето. Какво повръща? Какво повръща? Повърняк. А кучето какво е? А кучето какво е? Пойнтер. Какъв? Бел, не знам, те какви са пойнтерите. Ирландски, шотландски. Това са сетери. Само от кучки се оказа, че разбира се. Кучета си дъно. Не знам, Малкият кот. Айде да се се съсредоточиме за това, което сме събрали тук. А? Това вчера беше много добро. Ма чакай да ти покажа. Той въобще мотори въобще не го Ама той по пътя така лекичко почва да ми приказва за нея. нея. Ела ти покаже краси мотори. Оп. Айде, Симо ли първи? А тя вика и мала и мотор и АТВ. И се завала навънка в чужбина. Тя ли? Да. Децата бата. Сега Заговори за нея. малкия, то на Мариан по едно време. А тата има Бентли. А вика? Викам баща ти Бентли, ама друг път. Да, тя на Рамбо, жена му балерина. Не знам, жената му балерина, викам не знам. Малкият казал, че майка му е балерина. Много известна там. Кой бе? Твоя? Моята? Да. Тя е гимнастичка, не знам, си има такова. Интересна истината. Всички те знаят в тези среди. И е била много добра. Малката е път изгледа. Баща е какво разправя там? Вика, аз си ходя, той баща ми вика, къде ще ходиш? Аз викам, тук пред блока и си взема куклата парка. Слеза в по стълбището и фаща едно такси в центъра. На 10 години тета на тебе. Ти представяш си. Огни. Снимаш макицата. Тя! Абе, стисния та от лево, бе, спирачката. Още малко стана! Бе, и оттам да не вземе да слезне нещо големо бързо. Не се е някой Брукфорд. Голямата остава за късане. Не му отива толкова. Абе, помежду другото сега тук му се отдава шанс да мина покрай мене, така, даже да издрифти да ме направи една къска нагоре. Слави, дал тук, дал тук. Натам? Оги, това е много готино за нагоре. Само ти трябва малко дъжд да капне. Ма не, изчистило се. В момента се изчистило безобразно. Не, става, сега добре. Ти при наш каква шума беше, не държеше грам. Опа, чуе. Абе, май, точи ръце. Иска да го кача. Боянска мора. Абе, Ванка! Ти си сперал, за какво ти е каска? Да, бе, как ти се качваме догоре? Това нагоре ще е кубава. Това е KFX сега бърначи. Ванка, обаче този път си хитър, взимал си батерии. Миналия път само камерата носи. Този път изненадах себе си. Но там е, надолу. Нагоре се не прегнахте всичките. Надолу Надолу или десно си беше и хубаво и задълбане и Да. Това се върна пак надолу. Аз надолу се върна. Защото, брато, останаваме впечатление, че имаш един път. Ей така и се качахме на кревите и спускахме по него.
Обаче И съм беше се объркал. така Да, надолу, ама съм се отвесно. объркал. А то беше налево, излизаме там на стълба, имаше едно хубаво сипе и чикачване. Вода имате ли? После влизаме в една Вие горичка и бяха вече нагоре, обаче. спускането. Симе, имаш хубаво. Седите бяха нагоре там. А? Нагоре си бяха седи. Къде нагоре? Без това надали ще доживееш до Доле, бе. Долу в ниското, Надолу в където е ниското и ние Аз сме отдолу от ниското излезнах. Нагоре. Отстрани на овчарника, бе, човек. Преди къщите излезнах. Ми кажеш овчарни. Ей, Но следите бяха, завиваха и цепаха нагоре. Вие тръгнахте по седите. Обаче Ти отдеве, тръгна надолу. отдеве как ме 100 нагласи метра надолу, някаква влезе градинка и нагоре си му хапа така на червено место, Да, брат, и- си го и потърси после къде пак е така. най-вкусното. Пен, как ме клъвна, направо ми еба майка. Ние видяхме, Да, че имам сте чуш, ме нагоре. търси 5 Там минути, къде е бяха дирите, най-готино. където на спускане, където влезнахме. балканска горска си. Имаше едни 100 дири, метра то надолу, станало бе. като пътека. Да, по 100 метра надолу. Да. Ето ги, И бе. в ляво имаше седи за нагоре. Много цилиндри. Оле. Чакай, ще е интересно, имаме бата, ли че шума? тук пропуснем не е купона. сложно. Не, тук ще го слезем. Баньо, ако го заснемеш, бата, това е, ще направим супер модератор. Ама аз вече съм, бе. Администратор поне. Админ. Ей, това, издигате се, брат, че никой не черпи, имам майка. То КТМ как си го спрял там, ако някой се изтърколи, ще стане само на носач, ще остане. Беги Предния лев нагоре. носач само ще оцелее. Абе, знаете ли какво означава КТМ? Трак, ама ви. Като запали моли си. Има логика, да. Има, да. Зависи кой как го разбира. Имам капка на носа. Капка. Баньо, арно обратно, бе. Ай, само обратно, давайте. Моги минали път тук го преминахме, имам го на клипче. Лоза не било, бе. Ета го. Да, след това две падани имах преди това. Аз така, си имам серия от такива 2-3 поредици. Комбо.